Заповядайте. И както винаги трудно стартираме мачовете. Винаги до 10-15 минута получаваме гол в мачовете като гости и трудно после се връщаме в матча. Днеска се получи същото. Бехме разконцентрирани до 10-та минута, получихме гол. След това имахме ситуации, в които можеше да се върнем в матча, не успяхме. Второто по време почнахме по същия начин, пак разконцентрирано, получихме втори гол. Пак имахме шанс да се върнем в матча, пак не успяхме. При третия по същия начин. На няколко пъти имаме възможност да реализираме, не успяваме. Трудно играеме вънка, това е истина. Трудно играеме, Левски е добър отбор, надиграни. Заслужено ни победи. Дарик Радев. Господин Зафиров, две неща. Как ще коментирате постъпката на Сашо Александров спрямо съдията Спасов и какво е положението с вратаря Китанов, който напусна с контузия? Вратаря Китанов има комоциум, лек, не е тежък комоциум, но нормално при такъв сблъсък да има леко сътресение. Ще почине и ще видим какво е положението с него. Колкото до ситуацията на Сашо с съдията, за мен това е не е имало никакъв умисъл в тази ситуация. Той просто се затича към него. В този момент съдията тичаше, не го видя и се удариха. Никакъв умисъл не е имало в тази ситуация. Канал 3. Форма ли се неприятната тенденция за вас, че отборът ви играе, меко казано, неубедително като гост и защо според вас се получава така? Той е целият сезон така, вие го виждате. То няма матч, който вънка да сме играли убедително. Както и преди аз да застъпа на поста и сега в момента целият сезон върви така. Вкъщи играем по един начин, вънка играем съвсем по различен начин. Трудно играем вънка, излизаме много плахо, много страхливо. След като ни отбележат гол, тогава почваме да играем някакъв футбол, но вече трудно се играе след един отбелязан ранен гол. Нов спорт. След 4-0, считате ли, че има някакви шансове за реванш във Варна или всичко за купата се случи тук на Герен? Шансове имаме, естествено, че имаме шансове, но те са минимални. Ще се опитаме поне да победиме вкъщи. Лайв спорт. Господин Спиров, аз, понеже колегата от Канал 3 ви попита защо не се получава, да кажете, аз ви казах, играеме плахо, играеме страхливо, не съумяваме да вземем инициативата, тръгваме много предпазливо по време на матча, не знам защо и винаги получаваме гол до 15-та минута, ние сме получили гол. След това вече ви казах, трудно си играе, чуж терен си играе трудно, особено срещу Левски си играе трудно, чуж терен. Това е почти всички мачове, в които сме играли вънка, по един и същ начин протичат срещите ни. Вкъщи играем много по-агресивно, много по-настоятелно, ние сме хората, които владеем инициативата, ние сме отбора. Тук вънка играем много по-плахо. Други въпроси имате? Канал 3. През пауза, какви са промените, които Черно море трябва да направи, за да се промени? Имаме още две срещи. Като свършат двете срещи, тогава ще правим промени. Тогава аз съм казал какво трябва да се направи, т.е. разговарял съм на кои позиции ми трябват състезатели. Ако успеем да ги привлечеме, да направим прилична селекция, ще направим добра подготовка и ще се представим по-достойно втория сезон. Но все пак имаме две срещи, които са много важни, които ни предстоят. Благодаря ви, колеги, за вниманието. Благодаря. След загубата с 0-4 на неговия тим Черно море от Левски, след двата гола на Вилдер, желая